Баси. Гоблини има такива цяла раса гоблини. Къде е американец? Няма, каза към 10 ще дойде. Сейнки. Нали червена туалетът изведнъж изникна черна муха. Е. И направо си гледа така. И тя огромна така тежка. Прахта. Точно. Еко! Здрасти! Какво става? Вие сте много скромна, бих казала, компания. Скромното наше присъствие. Интересно, къде ти видя? Каза, че не е само от сестра ми. Да повярваш. Това ли са ти новите? Безумни произведения. Това е от сламки всъщност. Не от сламки. Шлалко. Готини са. Не закача друго. Чакай, какво ми за ушите? Пушек. Бабушки, да, бабушки. Там е знак. Бабушки. You like that? Yes. Значи обаче мога да изпушиш нас сега. Може, ако имаш. Да. Ти какво ме снимаш цяло? Снимам не само тебе, снимам как сега ще пушиш. Снимам детайл как се вадиш тютюнче. Против. Не. Но може да извикаш милиция, между другото. Не, ти с какво е това? Това не е Сони. Как бе Сони? Практик. Аз имам Сони. Това беше бащата на Киркоров. Ами той може би бащата на Киркоров също да е крал. Не знам, той е някакъв Той народен може да артист. е крал на попа. Народен артист в Русия се бава. Безспорно. Той е крал на попа, така е. Да си крал на попа, не е ли яко да те съдят, защото си крал на попа? Калкулация, да, си... Не, нямам. Нямаш. Но ти имаш молив и... И мозък. Ами картини. Там не, това не е делието. Как да се каже. Ама прически нещо. Така е, Много. Не, ама няма промени. Това кучер ходи ли или само стои в чантата? Това е дракон. Това е много добре подредено. За това ли? Не. Кое че е? Много хубаво се связва на календар. А ти си виждал календар? Къде си го видял? Я не го видях. Костова? Тя има календар?